След слънчевото време вчера, днес от запад облачността ще се увеличи, постепенно обхващайки по-голямата част от страната, и при вечер в Западна България ще превали дъжд. Максималните температури ще са между 13 и 18 градуса, а в днешното утро са между 0 и 5. Ще духа слаб в Източна България до умерен вятър от юг-югозапад. В планините ще е по-ветровито, облачността ще се увеличава и при вечер в масивите от Западна България ще превали дъжд над 2000 метра дъжд и сняг. Утре ще вали дъжд на повече места в Източна България, ще прониква студен въздух и дневните температури в Северна България ще се понижат значително, а през следващите дни и в останалата част от страната. В сряда в западните райони ще има слаби валежи от дъжд, а в четвъртък ще бъде с повече слънчеви часове. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!